Здравейте на всички, аз съм Алекс и това са поредните въпроси и отговори с мен. Първият ми въпрос е от Ники Захарев и той ме пита: в каква сфера виждаш твоето развитие в бъдеще? Все още не съм мислил по тая тема какво ще направя за по-напред. Аз това го казах също и в миналите си клипове. Трябва да измисля нещо за по-напред. Имам само един малък план, но то зависи. Жорти Кучков ме пита: харесваш ли днешните музикални идоли в България? Има които ги харесвам, има които не ги харесвам. Зависи от каква песен изпълняват. Зависи също и от изпълнителя, какво иска да каже с това, как пее, какъв му е глас, защо го пее и т.н. нататък. Туди ме пита: защо се късахте с Никълъс? С Никълъс историята е малко по-дългичка така и в същото време мисля, че трябва да остане между мен и него. Прекалено лично нещо е. Действове ме пита: какво мислиш за чалга музиката? За чалга музиката мога да кажа, че почна да пропада. Всички, да не кажа всички, голяма част от хората, които слушаха чалга, обърнаха нещата и слушат вече поп, денс, R&B и хаус и всякакви други стилове музика. Но чалгата се чалга, пак се върви, пак същата простащина. Люси Т ме пита: какво е най-хубавото чувство, което си изпитвал? Това е много добър въпрос и най-хубавото чувство, което съм изпитвал, било любовта. В същото време съм изпитвал и подобие на любов, да кажем, обич към някого, нормална обич. Стефи Това ме пита: какво ще направиш за най-добре си приятел? Бих направил това да бъда до него в добро и зло, каквото и да е станало, да бъда винаги до него. Миглена Минкова, извинете ме, Миткова: харесваш ли хип-хоп музиката? Да, харесвам, слушам я всеки ден, е част от моето ежедневие. Джелян ме пита: какво предпочиташ, да си с приятели или да спиш? 50 на 50 са нещата. Повечето време заради училището ми се връщам оттам, обядвам и лягам да спа и оставам по-кратко време заради спането, вместо да мога да обърна внимание на приятели или да извърша някакво друго нещо. Руслана Иванова ме пита: какво мислиш за любовта и според теб може ли да има само приятелство и то добро между момче и момиче? Това го приемам като два въпроса и ще отговоря на първия и на втория също. За любовта мисля, че е едно страхотно чувство, което поне един човек е изпитвал през целия живот, може би. И въобще без любовта сме за никъде, бих казал. Накратко, с цвето ми. А за втория въпрос, това дали може да има добро приятелство между момиче и момче, бих казал, че според мен винаги момчето или момичето, няма значение един от двата, искам нещо повече. Става дума за любов. Ники Лудият ме пита: какво мислиш за ЗИС? Преди беше добре, сега е зле. Русти Георгиева ме пита: как се виждаш след 15 години, извинявам се. Пораснал с 15 години. И станал около 32. И 3 може би. Стилян Александров: какво мислиш за Анджела Донева? Чакам коментар, а може и клип направо лично за нея. Личен клип за нея надале, но мога да дам малък коментар за нея. Анджела Донева е един страхотен човек, който се познаваме от много дълго време, още детинщини, бих казал. Един страхотен човек, който умее да слуша.
да реагира на много мои действия. Един страхотен човек, който много обичам. И е винаги до мен. Иван Желев, Иванов ще да кажа. Иван Желев има 3 въпроса. И първият е: истински щастлив ли си? Затова бих казал, че все още е рано да кажа дали наистина съм щастлив. Все пак все още не съм самостоятелен и нещо от този род, но за сега съм си добре, нямам кой знае колко сериозни проблеми. Вторият въпрос е: чувстваш ли истинска обич до тебе? Да. Третият е: какво означава за теб думичката любов? Тази любов. Пак повтарям, тя е най-уникалното чувство и чрез нея можеш да изразиш всичко, което ти минава през ум. Дали ще е чрез подаръци, чрез жестове или директно чрез отношения полови. И така нататък. За мен накратко бих казал, че думичката любов означава много. Винаги един човек очаквам някой да му се изрази по някакъв начин. Аз също съм един от тях. Обичам да получавам това, което давам в замяна. Става дума за любов, обич и нещо от този род. И благодаря на Иван Желев за въпроса. Наистина беше интересен. Също благодаря на останалите хора, които са задали въпроси. Имаш един въпрос, който нямаше как да отговоря просто. Беше прекалено цензурен. И може да коментирате, харесате, да последвате. Въобще каквото може да се направи в една страница. Може да ме добавите като приятели, може да зададете въпросите си налично, а не към страницата. Може по всякакъв вариант. Дето ви скимне, там го пишете. Аз ще го видя и ако мога ще му отговоря. И така накратко. Благодаря ви, че ми обърнахте внимание, малко или много. Знам, че клиповете ми са брутално тъпи. Да. И накратко е всичко това. Благодаря на всички. И чао, чао.